Виктор Ваня, че да подмокре. Много да го е. Го там полша на ръки. Българския народен чук. Ама бол хвален. Там си български чук хвали. Не, това е да си българен, да си Ваня. Чист българен, бе. Талант, талантлив от всякъде. Гемимон Геймс гордост представя новата българска игра. Виктор Ваню. 10 от 10. Без базик.